във Венецуела над 200 000 души излязоха на протестни акции срещу политиката на президента-социалист Николас Мадуро. В столицата Каракас около 160 000 демонстранти се включиха в протестно шествие, преминало покрай сградата на Министерството на вътрешните работи. Много от протестиращите дойдоха с самоделни защитни маски, щитове, камъни и тояги заради очакванията за сблъсъци с полицията. В центъра на града военни изградиха барикади, за да спрат протестното шествие. Бяха затворени около 10 метростанции. Това е най-многобройният от поредицата масови протести, които продължават вече 50 дни. Колкото по-ожесточени са репресиите, толкова повече се засилва съпротивата и борбата за Венецуела, каза лидерът на опозицията Енрике Каприляс. Протестни акции и сблъсъци с полицията имаше и в други градове на страната. Ройтерс отбелязва, че през 50-те дни на размирици са загинали 46 души, сред които наред с цивилните жертви има и полицаи. Стотици хора бяха ранени.